22 септември е Денят на независимостта. Честит празник, уважаеми зрители! Благодарим ви, че днес сме заедно. Разбира се, ще говорим за независимостта във всичките измерения днес. Ще обърнем внимание на темите на деня. Но повече за това какво сме ви приготвили в следващите 2 часа след малко. Първо към новините, с които започва днешния ден, празничен. Здравей, Румене! Добро утро и честит празник на всички българи. В новините също ще проследим всички прояви, свързани с празника, Денят на независимостта. 151 са заразените с коронавирус за изминалото денонощие при направени близо 3000 PCR теста. Подробностите след малко в новините. Гледам, че Иво няма търпение да каже новините от спорта. Да, нека му дадем думата, Иво. Първо, честит празник на цяла България. Това, което ще коментираме в спорта, разбира се, представянето на Новак Джокович и неговата рекордна 36-та титул от Мастърс. Разбира се, няма как да не обърнем внимание на представянето на Манчестър Сити и проблемите на Славия в вчерашния ден. Продължават те да се задълбочават. Проблеми Славия няма. Какво ще бъде времето в днешния празничен ден, Ева? Разкошен ден ще имаме днес на този прекрасен празник. Честит празник и от мен. Утрото започва с доста хладни температури, от 6 до 11 градуса предимно в цялата страна, но по морето са от 13 градуса в Шабла до 19 градуса в Ахтопол. А какви ще са максималните температури, след малко ще ви кажа. Васил Детелинов е редактор на днешното ни предаване, а денят започва с нас Ева Кикерезова, Иво Бързаков и Румен Йовчев. И с мен Христина Христова. Хубав ден! Наживо от Велико Търново. Как ще бъде отбелязана 112-та година от обявяването на независимостта на България? Още класове и ученици под карантина заради коронавируса. Наживо от Варна и Кресна. Как ще продължи учебния процес и кога учениците ще се върнат в клас? Първи присъди за тероризъм в България. Ще бъдат ли открити осъдените на доживотен затвор извършители на атентата в Сарафово? Ще остане ли столицата без нощен градски транспорт и защо общината иска да закрива линии? Дискусия с общински съветници. Продължаваме с интересни теми, подготвени от нашите репортери в страната и по-скоро с една кампания, но след малко, след кратко прекъсване. Наживо от Велико Търново. Как ще бъде отбелязана 112-та година от обявяването на независимостта на България? Още класове и ученици под карантина заради коронавируса. Наживо от Варна и Кресна. Как ще продължи учебния процес и кога учениците ще се върнат в клас? Първи присъди за тероризъм в България. Ще бъдат ли открити осъдените на доживотен затвор извършители на атентата в Сарафово? Ще остане ли столицата без нощен градски транспорт и защо общината иска да закрива линии? Дискусия с общински съветници. Европоходът на Балкан Ботевград започва. Балкан срещу Цмоки на 22 септември от 20:30 по БНТ3. Всяка минута някой печели със своите любими числа. Следващия може да си ти. Заедно за българския спорт. Yes! По изискване на Европейския съюз, малките предприятия в България излизат на свободния пазар на електроенергия от 1 октомври 2020 година. От сайта на независимия регулатор ще получите информация за търговците. Платформа от 31 декември ще ги сравнява. Конкуренцията между тях ще даде по-добра цена и условия за вашия бизнес. След 30 юни 2021 година процедурата по избор на доставчик с по-ниски цени става по-сложна и бавна. Няма да останете без електроенергия. Повече информация на сайта на Министерството на енергетиката. Бъдете активни! Гледайте бързо, лесно, вкусно и тази сряда в деня на варивата. Оти ще открадне шепа кулинарни тайни от изтока, комбинирайки любимия пухкав ориз булгур и свежа салца от домати, за да събуди по най-апетитен начин традицията наречена орисна фурна. С икономични продукти и малко въображение Росен ще приготви пилев богат френски сос велоте с карфиол и една малка свежа тайна.
Бъдете с нас в сряда от 16 часа само по БНТ 1. Това предаване се излъчва благодарение на Оберон. Здравословна храна за всяка трапеза. Гледайте квалификациите за Шампионската лига по баскетбол по БНТ 3 от 22 до 25 септември. Наживо от Велико Търново. Как ще бъде отбелязана 112-та година от обявяването на независимостта на България? Още класове и ученици под карантина заради коронавируса. Наживо от Варна и Кресна. Как ще продължи учебния процес и кога учениците ще се върнат в клас? Първи присъди за тероризъм в България. Ще бъдат ли открити осъдените на доживотен затвор извършители на атентата в Сарафово? Ще остане ли столицата без нощен градски транспорт и защо общината иска да закрива линии? Дискусия с общински съветници. Както ви казах, за една кампания ще ви разкажем сега. Приемна грижа спасява детски живот в Пловдивска област. Кампанията започна този месец, ще търси допълнителни приемни семейства в региона. Това съобщих от областния екип, който работи по проекта. В момента 89 са приемните семейства в Пловдивска област. Кампанията цели да осигури още 24, които да подготвят да приемат деца за отглеждане. Кампанията цели набиране на приемни родители, които да отглеждат деца до 3 години. С тази отговорност вече се ангажирала Йорданка Спиридаки, която се грижи за едно дете. Точно като мое дете си го гледам. Любовта ми към него е точно такава, която е към моите деца. Йорданка смята, че приемната грижа не е професия, а призвание. Най-тежко за нея е, когато трябва да се раздели с детето, което отглежда. Защото всяка една жива душичка, която се отделя от нас, при мисълта, че няма повече да бъде в нашите пригръдки, на мен също ми става тъжно. И да има как по 5-6 деца да гледам наведнъж. Момента за едно дете на приемното семейство се отпуска 915 лева по граждански договор. Отделно от това, от 225 до 300 лева се дават за издръжката му в зависимост от възрастта. Според Йорданка, в очакваната нова наредба за подбор на приемни родители трябва да има поне една промяна. Би било добре, ако се помисли за трудови договори, а не както до сега с граждански договори. Защото има много млади семейства, които се замислят след като е граждански договор, дали да предприемат тая стъпка. През септември в областта в 16 от семействата няма настанени деца, които имат нужда от грижа. Това съобщиха от областния екип по приемна грижа при представянето на кампанията за тази година. Въпреки това в региона се отчитат по-добри резултати спрямо националните данни. Учениците от Национално училище Васил Левски във Варна се връщат утре в присъствена форма на обучение. Припомняме, че двама преподаватели там бяха диагностицирани с COVID-19, а в понеделник в училището не се провеждаха занятия. Последна информация сега от нашия репортер Деян Михайлов, който е на място. Добро утро, Деян! Добро утро! Намираме се пред училище Васил Левски. Един от преподавателите е контактувал с учениците от 4-ти А и 4-ти Б клас и затова те в момента са под карантина. Сега повече подробности ще ни даде директорът Стела Петрова. Госпожо Петрова, какво е състоянието на децата? Децата са добре. Надявам се и да са спокойни вече, след като ги успокоихме. Само да една корекция да направя, че всъщност карантинирани ще бъдат само 4-ти А клас. Тъй като 4-ти Г клас, които са контактни с тях в занималните, всъщност се явяват контактни на контактните и не подлежат на карантиниране след консултации, проведени с РЗИ. А състоянието на вашите колеги какво е? Добро е състоянието на колегата. Чувства се добре, има така леки симптоми. Даже тя не е очаквала, че е това, но се оказа, че е COVID-19, но тя се лекува адекватно в момента. Как ще протичат заниманията? Как ще протичат заниманията на учениците сега? Заниманията в сряда ги подновяваме в училищна среда. Учениците и родителите да бъдат спокойни. В сряда училището ще приеме своите ученици. Дезинфекцирано е напълно и в сряда ще бъдат на училище в присъствена среда. Вие обаче затворихте цялото училище, въпреки че не трябваше. Поехте критики за това. Не, че съм го затворила, просто трябва да дезинфекцираме сградата. Не е добре, когато дезинфекцираме сградата, да има присъствие на ученици.
Затова взехме това решение в понеделник да е учебен ден, но в електронна среда. А тези ученици, които са под карантина, как ще учат сега? Те ще учат в познатата им платформа Teams, заедно с учител, който замества техния болен преподавател. Ако има и други болни преподаватели, готови ли сте да реагирате? Как ще реагирате изобщо? За сега няма колеги с оплакване, но вероятно ще вземем решение да си направим всички тестове, за да сме сигурни в здравето на нашите колеги и съответно здравето на децата. Имат ли достатъчно средства тези преподаватели да си платят тестовете? Вероятно ще бъдат затруднени, но взехме решение в сряда да се направи общо събрание и общо събрание има право да вземе решение как да се изразходват средствата от СБКО, така наречено социално битово и културно обслужване. И ако вземат решение колегите, ще използваме тези средства за тази цел. Вашите наблюдения като директор, какви са тази дистанционна форма на обучение по интернет, дава ли добри резултати? Точно тази платформа Microsoft Teams, с която работим, дава действително за мен, аз също работя с нея платформа с моите ученици и се чувстваме удовлетворени и децата и аз, тъй като ние се виждаме през цялото време, контактуваме, говорим си и си поставяме задачите, както в клас. И децата свикнаха с тази платформа още от миналата година и учителите също свикнаха, така че за нас тя е най-удачната. Как ще протекат учебните занятия в сряда? В сряда учебните занятия ще протекат така, както сме организирали учебния ден да протече. Учениците влизат през различни входове, движат се по различни коридори, на отстояние, на дистанция и съответно са задължително носени на маски. А има ли родители, които са притеснени и отказват да водят? В началото бяха притеснени, когато обявихме, че имаме болен колега, но вече са спокойни. Аз непрекъснато провеждам разговори с тях по най-различни комуникационни канали и родителите вече са спокойни. Да, благодаря ви. Продължаваме да следим ситуацията, а вие се пазете. Това е тук. Благодаря ти. Всъщност сега ще преминем към другия случай, който стана ясен вчера. Първият случай на коронавирус в училище в Благоевградска област. Паралелка от средното училище в Кресна е поставена под карантина заради дете в класа, заразено с COVID-19. Каква е организацията, която е създадена, ще ни разкаже сега Станислава Христова. Добро утро! Добро утро! От петък 7 клас учат дистанционно от домовете си, а повече за организацията и за случая, който е първи в областта, сега ще разберем от директора на средното училище, господин Борис Иванов. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители! Кога разбрахте, господин Иванов, че има дете с положителен тест за коронавирус и какви мерки предприехте след това? След първия учебен ден, след откриването на учебната година на 15-ти, на 16-ти всичко беше нормално. След това, така по различни неофициални канали, до мен дойде информацията на 17-ти, че имаме дете с положителна проба за коронавирус. Това дете посещавало ли е часовете след началото на учебната година? Това дете присъстваше в училище само за около 20-30 минути на първи учебен ден и след това вече не е присъствало. Фактически то само получи учебниците, присъства на организационната сбирка на класния ръководител в първия учебен ден и след това се прибра с баща си, разбира се, с личната кола вкъщи. Вие сте решили класа да се обучава дистанционно. Какви други мерки са взети? Правени ли са тестове на децата, които са били контактни с въпросния ученик и на класната ръководителка, която излиза, че е единственият учител, който е бил в контакт с детето? Да. Веднага като разбрахме за тая ситуация, ние за мен лично това не е изненада, защото се очакват такива ситуации от тук нататък и тя няма да е първата, сигурно няма да е последната. И веднага взех решение, че в името на здравето на останалите ученици, 300, които са в училището, трябва да вземем такива мерки. Разпоредих на колегите да подготвят платформата от март месец, по която работихме електронно. Те я подготвиха много бързо и на следващия ден вече, на 18-ти, ние бяхме на електронно обучение с този клас.
Сега ще попитам класната на седми клас, където е случая с COVID. Как децата, госпожо Димитрова, приеха това, че има техен съученик с COVID и как реагираха на цялата ситуация, че трябва да учат дистанционно от две седмици? Ами, учениците, между другото, единственото нещо, което ги разочарова, че няма да бъдат в училище. Иначе приеха нормално, сега просто не се притесняват, защото класа беше на доста голяма дистанция. Те са 15 ученика. В деня, когато трябваше 15 септември, когато трябваше да получат учебниците, имахме организационна дейност, те бяха по един начин и нямаше, имаха доста разстояние помежду си. И нямаше нищо притеснително. Става въпрос от гледна точка на това да имат някакъв контакт помежду си. С всеки един от родителите съм говорила. Родителите са спокойни. Децата в момента, между другото, нямат никакви симптоми. Даже и заразената ученичка е без симптоми. Тя е положителна проба, но няма никаква симптоматика. Например, няма хрема, кашлица, нали, това, което може да бъде съпътстващо при някакво заболяване. С една дума, тя е положителна, но не е заболеваема. Става въпрос, не е болна в момента. И учениците това са разочаровани, но те приемат ситуацията. Приеха я и по никакъв начин не възразиха на това, че минават онлайн обучение. Само, че нали, надяват се по-бързо да се върнат в класните стаи. Благодаря ви. И още един въпрос към директора. Като цяло, имате ли готовност, ако се наложи дори цялото училище да минава на дистанционно обучение, каквото беше в началото на коронавирусната пандемия? Разбира се, че имаме. Ние имаме абсолютна готовност. Това не ни изненадва, защото от март месец знаем, че работим по този начин. Вчера на сбирка с колегите, така се разбрахме. От сряда всички абсолютно колеги да са готови вече с платформата, с групите и да може да се премине и в по-голям мащаб към такова обучение. Като цяло, каква е организацията в училище, така че децата да имат по-малък контакт помежду си? Опитваме се да така, да използвам този термин, да капсулираме класовете. С колегите сме се разбрали, колкото си може по-малко контакти. В цялата сграда са разположени учениците, така че на всеки етаж да има колкото може по-малко паралелки, по-малко контакти. Учениците го приемат също така, гледам отговорно това нещо. Колегите държат на него и има съответно маршрути на движение, през междучасията да се излиза само в належащи случаи. Разминали сме междучасията големите, когато стават струпванията между малките, началния курс и големите, те са в различно време. Така че мисля, че са взети всички мерки, маските в съответно коридорите и в другите помещения с изключение на класните стаи са задължителни. Учениците почти на 90% го спазват. Благодаря ви. Значи това е добрата новина от тук. Няма други случаи, само един за сега е случая на ученичка от 7-ми клас. Всички мерки са взети така, че да се ограничи разпространението на коронавируса в училището в Кресна. Благодаря ти, Станислава, но от тези два случая, за които сега ви разказахме и за които знаете от новините по света и у нас, поставяме отново темата за COVID-19 в нашето предаване. Очевидно има защо, след като продължава това да бъде част и от нашето ежедневие, а и основна тема в началото на новата учебна година. Всички гледни точки и важни неща сега ще коментираме с имунолог доцент Велизар Шиваров. Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители. Честит празник! Честит празник! Сега, видяхме с вас каква е ситуацията в две училища. В другите нещата не са по-различни, където има случай на COVID-19. Твърде притеснени ли са и родители, и общество? Възможно ли е училища да станат огнища на разпространение на COVID-19? Все пак са там деца. Наблюдаваме това, което неминуемо се очакваше. С поставянето на един по-голям контингент под наблюдение, така или иначе, ще им бъдат откривани все повече и повече случаи. Тези случаи, които в момента са открити в училище, предполагам са следствие не на заразяване и не са следствие на заразяване в училище, а извън училищна среда. Те просто са открити, тъй като поради комуникацията между децата и родителите, вероятно са станали известни. Проблемът на училищата и това очакваме, че струпването на такива големи контингенти от хора неминуемо ще доведе до предаване на вируса на по-голям брой хора. Това е голямото опасение, че те могат да бъдат не толкова опасни за децата, колкото за
контактните на тези деца, които ходят на училище. Така че това е неминуемо и неизбежно, но общата нагласа в обществото, в всички среди е, че трябва да се опита и сега е момента да се опита ние да се върнем максимално към една щогода нормална среда на общуване и на обучение. Питам ви, защото все още като че ли са противоречиви данните изобщо вируса, как влияе на детския организъм. Децата по-скоро разпространяват вируса, защото го изкарат безсимптомно и доста лесно. Това ли е основното, което трябва да се знае? Да, това, което със сигурно знаем и се знаеше още в самото начало, може би в първите няколко месеца от разпространението на вируса, е, че децата боледуват много леко, ако изобщо боледуват. Това, което със сигурност е известно, че част, много малка част от децата развиват тежки заболявания, които между другото са обозначени вече с специално наименование, което се нарича мултисистемен възпалителен синдром, свързан с COVID-19. Има такива статии, има поне около 1000 случаи регистрирани в света. Те обаче, за щастие, казвам го в кавички, за щастие на популация като нашата, са по-чести при хора от други етнически групи, с друг происход, като расов происход. Така че специално от гледна точка на българската популация, това не би трябвало да е притеснително. Така че да, основното притеснение е, че децата могат да бъдат безсимптомни преносители на този вирус и да заразят много контакти на тях по-възрастни хора, като по този начин ги поставят от тях в изключително висок риск. Тогава как гледате на дебата за против маските? Преди началото на учебната година, говорим в Европа, СЕЗО излезе с препоръка, че по 12 годишна възраст деца не бива да носят маски. Сега обаче се оказва, че трябва да носят маски. Отново се възобнови моята лична визия е, че маските пазят. Пазят както от това ти да разпространяваш вируса, предпазват и от това ти да заразиш с вируса. Моето лично мнение е, че където може и където е възможно, децата трябва да носят маски на закрити помещения. Шлемовете същата работа ли? Не, шлемовете нямат същия начин на предпазване. Това, което трябва да се каже и това, което между другото битува като мнение между някои експерти е, че и между другото във вашето студио много хора се изказват по този въпрос е, че количеството на инфекциозния материал, т.е. количество вируса, с което е заразен човек, може да определя клиничната картина и съответно хората, които са поели по-голям брой вирусни частици, да прекарват заболяването по-тежко. Това е часто, някои го използват за обяснение на това, защо някои лекари боледуват изключително тежко. И в този ред на мисли има мнение, експертни, не мое, че дори да се заразиш, докато носиш маска, заразяването ще стане с малък брой вирусни частици. Освен това е доказано, има доста добри проучвания, категорични международни, че при експериментални животни, при които може да се контролира дозата на вируса, който заразява, е, че независимо каква е дозата на вируса, антитяловият отговор е един и същ. Тоест, малко, ако се екстраполират тези данни върху човек, може да се очаква, че заразяване с малка доза вирус може да предизвика антитялов отговор, имунен отговор, но пък да има по-слаба клинична, по-лека клинична картина поради по-ниския вирусен товар. Т.е. поради по-малкият директен ефект на вируса. Така че дори да се заразим носейки маски, тъй като много хора, експерти и неексперти, изтъкват тезата, че маските не са абсолютно защита. Нищо в живота не е абсолютно. Всичко е въпрос на шанс. Маските, носените от този, който е болен и от този, който евентуално може да бъде заразен, намаляват драстично риска предаване на заболяването. Ако тази бариера бъде преодоляна, поради неправилно носене на маските или каквато и да е друга причина, има втора линия на съждения по защита на това да се носят маски и тя е, че вирусният товар, с който се заразил човека, ще бъде много по-нисък от този, ако не би носил маска. Ако е вярно, както казва СЕЗО, че Европа в момента и Балканите се намират във втора вълна на заразяване на вируса, това само на разхлабването на мерките ли се дължи? Или става дума и за разпространението именно сред млади хора, безсимптомно изкарване на вируса, за това, че той се е променил по някакъв начин, променил ли се?
Как се разпространява? Личното мнение е, че вируса не се е променил. Това, разбира се, могат да го кажат хората, които контролират щамовете, които циркулират в определен период от време на генетично ниво. Мнението ми е, че има, все пак има известна сезонност в протичането на заболяването, въпреки че тя не е толкова изразена като другите сезонни респираторни заболявания. Сезонността може да бъде функция както от поведението на обществото, така и може би от функция от реактивността на нашата имунна система. И третия фактор, самата възможност на вируса да циркулира при определени климатични условия. Струва ми се, че все пак има някаква известна сезонност при този вирус. А как организмът ни реагира? Пак според последните данни, които видях в сайта и на СЗО, ставаше дума за това, че ние трябва човечеството да се подготвим за това, че ще идват нови и нови подобни вируси от животно на човек. И ние просто трябва да свикнем с тях и да нагаждаме по някакъв начин имунната си система. Как? Остава ли памет от един вирус в друг, който по-лесно да преодоляваме? Става е дума. Теоретично съществува възможност за кръстосана реактивност. Теоретично и на практика нашата планета се променя. Трябва да живеем с мисълта, че тя е динамична. Дори за последните 100 години средната температура, не коментирам по какви причини, средната температура на планетата Земя се е променила. Това променили се много местообитания следствие на човешката дейност. Това неминуемо води до контакти между хората и различни микроорганизми, които не съществуват в природата. Смята се, че един от факторите, поради които ние сме се и въобще гръбначните животни са се закрепили като господстващ клас животни, е това, че имаме сме топокръвни, имаме възможност да поддържаме висока вътрешна температура, която ни прави относително невъзприемчиви на определен вид патогени микроорганизми, които предпочитат по-ниска температура. Когато обаче общата температура на Земята се повишава, на много местообитания се повишава, естествено тези микроорганизми също придобиват резистентност към по-високата температура и пренасянето на такива условно патогени или не патогени за човека микроорганизми. Смята се, че такива пример са гъбичките, например. Съществува такава вероятност и тя е съвсем, как да кажа, научно очаквана и случва ли се и ще се случва, няма да бъде плод на някаква световна конспирация. Да, между другото, защо според вас продължава да се вярва, че коронавирус е плод на световната най-голяма конспирация здравна в последните години? Защо? Не знам. Има ли такъв вирус наистина? Психология не. Моля? Има такъв вирус наистина, нали? Аз съм убеден, че съществува. Нали? И мисля, че всеки би се убедил до момента, който... И не би вярвал само до момента, в който не види с очите си боледуващ човек или не го изпита, за съжаление, на гърба си. От медицинска гледна точка, всяко заболяване, което може да бъде предотвратено, трябва да бъде предотвратено, ако то има сериозни здравни последствия, както смятам, че и от вашите репортажи, от това, където като общество ставаме свидетели. Дори някой да създаде някакъв микроорганизъм в лабораторни условия, той трябва да мине през еволюционното сито. Този вирус е минал през някакво еволюционно сито, дали със сигурност може би в някакви животни. Той минава и през нашата популация. Никой дизайнер човешки, каквото и да създаде, то трябва да мине през ситото на еволюцията. Шансът да успееш да създадеш нещо толкова добро само с един опит или два е минимален. Повечето биологични експерименти почиват на това да се създадат изключително много варианти, които да бъдат подложени на някакъв начин на селекция. Благодаря ви. Важни неща казахте отново в нашия ефир и заради скептицизма, но и пък и заради прекалената притеснителност на някои хора. Нека просто да бъдем внимателни и бдителни. И кураж, никой не трябва да губи, как да кажа, здрава почва под ръката си. В случая, който се намираме в момента в епидемията, смятам, че двете крайности са лоши. Да. Крайностите могат да бъдат оправдани в някакъв момент от развитието на една такава ситуация, но вече сме в такъв етап на ситуацията, при която смятам, че могат да бъдат сложени трезво нещата. И хубаво е българина да спре да със своята невяра и със своите съмнения, да повярва, че все пак има хора, които разбират от тези неща, да ги следва. Има начин да бъде оценена тяхната дейност след месец или два или година.
То ще се види. Да, наистина. Така или иначе преобладава мнението, че вируса не е толкова страшен, така че не виждам какво нечи права или, как да кажа, свободи биха нарушени от това, че носи малко повече маска. Благодаря ви. Благодаря ви за този разговор. Весел празник. Хубав празник още веднъж от нашия екип и на вас. А сега кратко прекъсване. Продължаваме след това с разговорите в студиото. Добро утро, уважаеми зрители! На вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания, честит празник! Честваме 112 години независима България. Манифестът, с който е обявена независимостта на България, отхвърля последните васални връзки на страната ни с Османската империя и страната става независима държава. По традиция честванията са във Велико Търново. Там сега е и Милена Кирова, за да ни потопи в атмосферата на празника, на всичко, което ще се случи в Старопестролния град. Здравей, Милена! Добро утро и честит празник от църквата на всички българи, свети 40 мъченици. Честванията тук в старата българска столица вече започнаха. В храма свети 40 мъченици в момента се служи литургия. Точно тук преди 112 години княз Фердинанд, който по-късно ще бъде наречен и цар, прочита манифеста на независимостта. А хората, които са се събрали тук, се просълзяват и започват да се прегръщат като братя. Преписи от манифеста биват изпратени до всички краища на страната, за да може освободените и обединени българи да разберат, че вече са независими. Така България отново се появява на политическата карта на Европа. И днес всички традиции ще бъдат спазени, освен ослужването на литургия. След това ще бъде издигнат националният трибагреник на хълма Царевец, за да се стигне до кулминацията на честванията до вечера в 19:30. За да има максимално сигурност на тези чествания, от Националната служба за охрана са взели по-специално мерки тази година, така че всички граждани, които искат да отидат и да гледат тържествената заря проверка на живо на площада, ще могат да го направят след 18 часа, като преминат през три контролно-пропускателни пункта. Те ще бъдат проверявани за опасни предмети и ще трябва да преминат през специални рамки, като на площада няма да бъдат допускани хора във видимо неадекватно състояние, както и с по-обемисти багажи. Повече за честванията, за смисъла на независимостта и за тълкованието и днес малко по-късно в предаването. Точно така, благодаря ти, Милена. Разбира се, това ще бъде един от акцентите в днешното ни предаване, как България ще отбележи 112 години от своята независимост. Сега обаче към друго, което от вчера доста разбуни духовете, особено в социалните мрежи. Нова транспортна схема и промени в движението на градския транспорт в София гласуваха общинските съветници и на последното заседание. Бурни дебати за и против премахването на някои линии. Какви са аргументите на двете основни страни по казуса? Сега ще разберем от Боряна Черганова. Добро утро! Добро утро! Дебатите продължават и тук на една от столичните автобусни спирки за новата транспортна схема на София. Дали от нова година ще спре изцяло нощния транспорт и какви ще са новите линии, които предвиждат от доклада, който беше внесен вчера в Общински съвет, ще ни каже най-напред Карлос Контрера от ВМРО. Добро утро! Добро утро! Става въпрос за доклад, който внесохме с замкмета по транспорта и с заместник председателя на транспортна комисия господин Зарков, който цели първо известна реорганизация на тролейбусния транспорт, за да осъществиме връзките с трети метро диаметър. Интересното обаче е, че вчера на заседанието на комисията всъщност една от спорните точки, която предизвика полемика, включително в комисията, за тролейбус 5 беше ревизирана. Разписанията се запазват, като дори в празничните разписания се добавя една кола с аргумента да се осигури все пак по-добро обслужване и се възприе идеята, която ние предложихме за нова тролейбусна линия 3 от надлез Надежда до окръжна болница, която всъщност да осигурява обслужването между метростанциите и да подобри обслужването въобще
в това направление Надежда Младост. Много хора обаче по линия 306 наистина се възпротивиха за затварянето й. Защо решихте всъщност? Наистина ли толкова малко хора използват тази линия? Наблюденията показват, че е много слабо натоварена. Ясно ми е, че има немалка доза сантимент към тази линия, която мисля, че оперира от около 40 години, но за съжаление, столичани вече не я припознават като довеждащ транспорт, което се каза всъщност от всички политически групи и в крайна сметка решението да се запази разписанието и графика на тролейбус 5 беше точно с аргумента, че ако се премахне 306, все пак хората да имат алтернатива. Да кажем и че опозиционера Борис Бонев се възпротиви. Сам тук, за да му помогне на него, разбира се. В крайна сметка това решение се взе с гласовете на представители на всички политически групи. Само господин Бонев беше против. Защо сте против, господин Бонев, да се спре линия 306, да се намали разписанието на тролейбус 5, да изчезне нощния транспорт? Първо трябва да си дадем сметка, че докладът, който беше внесен в комисията по транспорт, е един сбирщайн от над 31 различни промени в градския транспорт, някои безспорни, но други изключително спорни. Всъщност, за мен лично големия проблем на този доклад е двойният стандарт, който се прилага при оценката на различните линии. Вчера аз не получих отговор на въпроса. Защо, например, за орязването на тролейбусите се използват данни за броя на пътниците? За нощния градски транспорт пък се използват данни за приходите и разходите, а за разделянето на една линия в северните части на София, която обслужва две села и за която ще плащаме по още 600 000 лева всяка година, отгоре на 1 300 000, които вече плащаме, т.е. 2 милиона лева за две села с общо 1200 пътника на ден тази линия обслужва в момента. Там нямаше нужда от финансов анализ, нямаше нужда от преброяване на пътниците, там беше достатъчно просто, че има няколко писма от кметовете на населените места. Това за мен ясно показа, че тук говорим не за експертен анализ на всяка една от линиите и на всяко едно от предложенията, а просто за едно автоматично събиране на различни предложения с цел, покрай, може би с цел отклоняване на вниманието с решения като орязването на линия 300, прекратяването на линия 306 или готвеното преди това орязване на тролейбус на линия номер 5, да бъдат прекарани и лобистките интереси за частния превозвач в северните части на София. Превозвач, който преди да има решение на Общинския съвет, вече беше закупил нови автобуси с програмираните всъщност две нови линии, тъй като 21/22, това е тази линия, за която в момента даваме 1 300 000, се разделя на две линии и ще даваме 2 милиона за тях. Така че за мен това беше един изключително хаотичен дебат, много непродуктивен и най-важното, без съществени аргументи от страна на вносителите. И е показателно, че един от съвносителите, заместник кмета по транспорт Кристиян Кръстев, по време на заседанието предложи всички спорни точки да отпаднат от този доклад, за да можем политическите сили да се съберем, да дискутираме тези спорни точки и да излезем с някакъв консенсус по тях. Това обаче не беше прието от управляващото мнозинство. Защо обаче не беше прието? Какво се случи? Аз разбирам господин Бонев, че е изнервен, тъй като той остана сам. Факта, че не е имало достатъчно разговори, се опровергава от това, че комисията постигна консенсус между политически групи, които обикновено трудно се разбират. Факта, че приехме предложение на Демократична България, че получихме подкрепата на БСП, показва, че всъщност докладът е съвсем добре подготвен. Защо, както казва колегата Бонев, са вкарани толкова много неща? Ами, когато предложим едно или две неща, ни обвиняват, че работим на парче. Когато предложим в един доклад или в едно решение множество... Защо обаче по различен начин наистина се оценяват линиите? Нощният транспорт реално защо спира? Извинявайте, но това, което каза господин Бонев, не е вярно и той не си е чел доклада и приложенията. Вътре ги има написани тези неща. Въпросът е, че той ги чете както му изнася.
както виждате, той в момента дори не може да се удържи и подскача като ученичка. Има ли финансови анализи? Защото вчера директор на дирекция транспорт каза, няма финансов анализ на линия 21-22. Но за нощния транспорт много държите да има приходи, разходи. Ще ви... Приложенията към доклада няма отговори на много от въпросите. Просто вие спекулирате, защото това е вашия политически стил. Вие се опитвате чрез атака срещу кмета, срещу ГЕРБ, срещу мен да трупате политически активи. Вчера нямахте нито едно предложение. Вие нямате предложение за нощния транспорт. Сто пъти съм ви обяснявал. 9 юли 2018 година сме внесли пакет предложения за нощния транспорт и за неговото подобрение. Нека само един по един да се изказвате, за да може зрителите да ви чуят. Извинявайте, само че аз тръгнах да отговарям. Господин Бонев подскача тук като ощипана ученичка и в крайна сметка никой няма да разбере абсолютно нищо. Въпросът за нощния транспорт. Временно спряхме експлоатацията до 31 декември 2020 година. Вчера на комисия... Къде са предложенията, господин Бонев? Юнашки изказване, нямате едно предложение 9 юли, и то е актуално към 2020 година. Да, абсолютно актуално, защото нищо не е променено по нощния транспорт, откакто той беше пуснат в експлоатация. Актуално, което имате вие, е рисунки и колашчета. Кажете обаче вие за финансови анализ на линия 21-22 и бяхте ли вие човека, който преди няколко години с доклад предложи да се сключи договора за концесия с МТК Гроуп? Знаете, че това е доклад, който беше внесен от мен и беше приет, в резултат на което имаме 60 нови автобуса, които возят на цена под цената на столичен автотранспорт. Така, знаете обаче, че столичен автотранспорт има съчленени автобуси, обслужва много по-тежки линии, нормално неговият осреднен разход да бъде по-висок от този нем така гроб. Не се излагайте, проблема не е в съчленените автобуси на столичен автотранспорт. Проблема, ако отворите, все пак вие сте икономист, завършил Сорбоната, ще видите колко са разходите за заплати. Това, че соло или съчленен автобус няма толкова голямо значение, но за съжаление в автотранспорта ние имаме различни типове автомобили. Имаме дизел, имаме газо, имаме... Не бягайте от тази тема, защото така и не ми отговорихте. Нека да отговорим на този въпрос в края на това включване. Аз мисля, че анализа е приложен в писмата на ЦГМ. Финансовият анализ, пресмятате километрите по цената, която ви е добре известна. Колко са приходите и разходите за която и да е линия? Много добре знаете, че при... защото там имаме кондуктори, които на всеки продават карта на стойност 2 лева. Тогава, когато ви е угодно, тъй като е ясно, че от самото начало сте против развитието на нощния транспорт. Нощният транспорт е посочен и пътникопотока на база превозните документи. Достатъчно да има писмо от районите, от кметовете на кметства. Между другото, преди 10 месеца вкарах доклад за линия 73, която да обслужва всички най-гъсто населени южни квартали. Този доклад още не е разгледан, въпреки че беше подкрепен от 4 районни кмета на райони с общо население 204 000 души. Че господин Бонев, че има официално писмо от управляващия орган, че тази линия е включена по проект за електробусна линия. Ако ние приемем предложението на господин Бонев, рискуваме да загубим финансиране за електробус. И аз какво ви отговорих, че дали номера ще е 73 или 173 или 273, няма никакво значение. Обаче сега спекулира. Търсите си аргументи да не приемате. Темата наистина явно е. Ще работи по този начин. На опозицията предложение. Полезен за общината. Много спорен въпрос, като гледам какви неща. Спорът започна още преди това включване. Явно ще продължи и след това в четвъртък, уважаеми зрители. Всички тези решения, които вчера бяха предложени, ще бъдат гласувани в Общинския съвет. Благодаря ти, Боряна. Наистина разгорешен дебат и спор в нашия ефир. Вероятно това ще се прехвърли и в зала. За и против много, разбира се, имат и различни мнения и столичани. Ще продължим да следим тази тема. Особено, що се отнася до нощния градски транспорт. Нещо, което беше придобивка, поне така беше прието преди време. Сега обаче към друга тема, която следим и в новините по света и у нас. Разбрахте, след 8 години съдът произнесе присъда за двамата подсъдими за атентата на летище Сарафово. До животен затвор без право на замяна за Милят Фарах и Хасан Ел Хадж Хасан.
Знаете, в смъртоносната атака загинаха 7 души, един българин, шофьорът на автобуса и самият атентатор, който взриви и самоделното взривно устройство. Та равносметката сега, какво и следва от тук нататък след тази присъда и малко повече за разследването. Ще направим с арабиста професор Владимир Чуков. Здравейте, добро утро и честит празник. Добро утро, честит празник и на вас и на вашите зрители. Казах вече, съдът се произнесе. Какво означава тази присъда обаче, когато обвиняемите на практика ги няма? Ако погледнем сходни дела, поне наблюдавайки това дело, правейки някакви анализи, коментари, трябва да имаме някакъв еталон за сравнение. Първото подобно дело беше в Аржентина 2004 година, 10 години, което завърши с... И това беше атаката срещу местната синагога в Буенос Айрес. И завърши с оправдателна присъда. И тогава наистина се получиха много неприятни неща. Това дело влезе в политическата система на самата държава. Стигна се до разкриване на корупционни практики, включително и тогавашната президентка Кристина Киршнер, която трябваше да подаде оставка. Наистина нещата бяха много неприятни за самата държава. Второто дело обаче, което мисля, че е така сходно и което практически завърши с принасене на едно решение, беше това също делото специалния наказателен съд в Хага, специално формирано за убийството на Рафи Харири. Буквално преди около месец ние чухме просто становището, тъй като там присъда нямаше, но много ясно беше посочен кой е извършителя. И очевидно тук имаше някакви сходни компоненти с това, което ние виждаме, че се случи вчера в Софийската съдебна зала. Посочват се лицата, много ясно се дава становището на съдебните власти, че подобен тип престъпление не може да остане ненаказано. И по силата на нашия кодекс, по силата на нашето законодателство, това е максималното, което е възможно. Но те някога ще бъдат ли намерени според вас и къде са сега? Значи, ако гледаме това, което се случи с делото срещу за разкриване на убийството на Рафи Харири, Хизбула няма да посочи къде са те. Първо, дали са живи, къде са, въобще това са неща, които според мен трябва да приемем, че вероятно нищо няма да се постигне от тук насетне. Поне моето усещане, въпреки че решение на съд не се коментира, няма какво да разсъждаваме, въпреки че има много силен контекст, политически контекст, имам усещането, че вероятно може би ще се стигне до обжалване. България е демократична държава и си мисля, че може би ще се стигне до изчерпване на цялата процедура, но защо няма достатъчно доказателства срещу тях ли според вас? Как се стигна изобщо до тези двама души? Вижте, много ясно беше казано. Имаше няколко етапи на разследването. Първите 4 години бяха събирани така много щателно доказателство, а след това започне самото следствие. Знаете, това са няколко фази. Трябва да кажем, че наистина партньорите, особено израелските партньори, бяха онези, които бяха много полезни. Не само с разпитите на свидетелите, но и с отделните обстоятелства. И мисля, че нещата са така очертани. Нека си припомним далечната 2012 година, когато се случи този атентат. Макар и за много кратко време, не само в нашите експертни среди, но и в чужбина се коментираше кой евентуално би могъл да си за тая атака. Виждате, това е много добре организиран атентат, много ясно подбрана мишена. И тогава възможностите бяха две. Или Ал-Каида, или Хизбула. Лично аз стоях зад второто. Защо? Защото тогава беше своеобразна кулминация на атаките на тази ливанска терористична организация срещу израелски мишени. Нека да припомня, че в феврари същата година, 2012 година, имаше сходно нападение срещу израелски туристи в Тайланд. Само че там властите много бързо успяха да ги хванат. Предходната година подобен тип атаки имаше в Африка. Така че една залежа... А защо според някои анализатори този атентат в Сарафово е доста емблематичен за Хизбула? Какво го прави различен и наистина един от най-емблематичните? Значи той е много важен. Изключително важен е. Нека да припомня на зрителите, че тогава съществуваше и много ясен дебат. Дали Европейския съюз ще приема Хизбула за туристична организация, да или не? Първо да припомня, 80-те години имаше
субверсивни действия, нека така да ги кажем, на испанска територия. 80-те години Хизбула беше много слаб и това беше всъщност етап, в който Хизбула се формираше като една бизнес, криминална мафиотска структура. Нападение срещу ресторанти, срещу отделни личности, но това не беше този силен, ясно организиран атентат, какъвто беше в Бургас. Някъде след 2000-та година, или по-скоро сега след 2010-та година, Хизбула се пренесе, нека поне това са моите усещания, от Испания като център в Европа към Германия. Защо? Защото ми просто трябва средства. И богата държава, членски внос, пране на пари, всякакви подходи имаше, което се съсредоточаваше Хизбула, дейността на Хизбула в Европа, тук в Европейския съюз. В интерес на истината, тогава стана и големи европейски дебат. Дали Хизбула да бъде така признато като терористична организация в двата си дете си крила. До 2012 година европейците не признавахме, с изключение на Великобритания, която всъщност предложи и формулата, която постфактум се гласуваше. Военното крило е терористично, а политическото крило не е такова. Тогава нека да припомня, държави като Австрия, като Чехия бяха категорично против. След атентата обаче, тук на европейска територия, на страна член на Европейския съюз, дебата приключи в полза на тази британска формула. Сега вече говорим за нещо друго. Особено след ролята на Хизбула, ако щете, в Близки изток. Каква е ситуацията сега? В каква ситуация се намира Хизбула? Нека да кажем в момента, че Хизбула все повече и повече признават изцяло като терористична организация. В Европа няколко са държавите, които признават Хизбула, независимо от крилото. Първо това са Обединеното кралство, Нидерландия, но много важно е Германия. При няколко месеца Германия окончателно призна, че двете крила са терористични. Също така и президента Вучич също така каза, че ще включи изцяло Хизбула като терористична организация. Следствие на засилената роля, която има в Близки изток. Особено симптоматично и емблематично беше взрива на пристанище Бейрут, което очевидно тази безстопанственост на държавата, която реално се командва от Хизбула, оказа много силно влияние. След това ролята на Хизбула в Близки изток. Нека да кажем, че Хизбула реално прие ролята на Касим Слеймани като командващ всичките тези шиитски милиции в Близки изток. Т.е. засилването на тази роля няма как да не се окаже и решаваш в стопирането на терористичните действия на тази организация. Тогава в последно изречение, моля ви, в каква ситуация се намираме в момента? По-спокойни или напротив очакваме, че може да има някаква ескалация, било то в Близкия изток или тук на територия на Европа? Според мен много е важно какво ще случи в Ливан. В момента Хизбула е в отстъпление, знаете, там правителство се прави, не се прави. Всъщност, ако трябва да кажем, държава в държавата беше Ливан Хизбула, сега Ливан е част от държавата Хизбула. Добре, благодаря много за този коментар в нашата студия. И така, връщаме се отново на темата, която следим от началото на новата учебна година, която се превърна в основна за началото на новата учебна година, именно разпространението на COVID-19 и в училищата. По-скоро привнесените такива случаи, защото трябва да направим това уточнение. Все още няма разпространение в самите училища. Става дума за връщане от ваканцията и намерени такива вече и проби положителни в ученици и учители. Така, каква е ситуацията в момента? Твърде много ли се притесняваме? Под контрол ли е всичко? За това ще говорим в следващите минути. С директора на 125-то училище Боян Пенев, Венелина Николова. Добро утро. И с позицията на родителите, Атанаска Тодорова е в нашето студио. Здравейте и честит празник. Честит празник. Честит празник. В днешния ден отново обаче видяхме малко по-рано в нашия ефир. Има карантинирани паралелки, училища, които са затворени, защото има открити вече случай на коронавирус. Да нека да започнем с този въпрос. Подготвени ли бяхме всички системата за тази ситуация? Под контрол ли е всичко в момента? Преди да ви отговоря на въпроса, искам да поздравя всички с днешния празник, тъй като той е много специален, особено за мен като учител, тъй като ние празнуваме изходни човешки ценности. Това са свободата и независимостта.
И докато нашите деди са ги воювали с оръжия, то днес свободата и независимостта се воюват със знание и образование. Което не е по-лесно. Никак не е по-лесно и призвани да водим тази битка сме ние учителите. А сега, ако ви кажа, че напълно сме готови, наистина ние положихме огромни усилия. В интерес на истината, аз дори не си спомням, че съм била в отпуск това лято. Тъй като дори по време на отпуска обмислях как трябва да организираме учебния ден, тъй като аз съм директор на едно изключително голямо училище. И е ясно, че колко ученици имате вие? Над 1400. И е ясно, че когато имаш толкова много ученици, като имаш 120 души персонал, грижите са много, мислите за здравето на всички са много. Така че, но искам да кажа, че наистина направихме всичко по силите ни, което е възможно да бъде направено. Специално ще ви кажа в нашето училище как процедираме. Най-напред обмислихме един график на учебното време, в който да се разминават различните випуски като начало на деня и оттам се разминават, разбира се, и междучасията, за да се получават по-малко струпвания в коридорите. Въведахме две големи междучасия, в които има определени класове, които могат да слизат в училищния бюфет. На 1 септември, още в първия работен ден на колегите, ние направихме PCR-тестове на всички колеги в училище, тъй като аз смятах, че това е важно точно по тази причина, защото хората са били в отпуск, били са на почивка и никой не знае какво се е случило по време на лято. Вие ли поехте разноските? Да, разбира се. Училището? Училището пое разноските по тези PCR-тестове. Слава Богу, нямаше нито един положителен тест, което беше изключително радостно за мен. Организацията по началото на учебната година я провеждахме изцяло навън. Събиранията бяха на открито. Проведахме родителски срещи. Точно така. Проведахме родителски срещи на 1, 5 и на 8 клас. Те бяха на открито в нашия двор. Така че опитахме се това, което знаем, да го приложим наистина на практика. Още за това след малко. Нека да чуем родителите. Изрешихи всички тези мерки, всеки директор според своите възможности. Спокойни ли са родителите за децата си? Разбира се, хората са различни, има по-тревожни като цяло хора и те може би са малко по-притеснени от останалата част, които са по-спокойни. Виждайки мерките, които бяха взети в нашето училище, 55-то, като казвам, моята дъщеря учи там, 55-то училище, имаме 4 различни училища на практика, защото, както каза и госпожа директора преди мен, децата започват по различно време учебния процес. Училището е разделено на 4 части, така че имаме възможност децата от 6 различни входа да влизат и няма как да се струпват по едно и също време на един и същи вход всички, както беше преди години. От гледна точка на дезинфектанти, диспенсери по коридорите, в кабинетите. Струпването обаче е в междучастието по-скоро в класните стаи. Ами те се разменят, т.е. часовата, едните започват в 8, другите започват в 8:20 и като са 4 отделни входа, да и зонирани в училище, няма как да се струпат в един и същи момент повече от 3 класа. Даже то не е струпване, ползват една и съща зона. Как гледате на възможността родителите да преценяват дали детето да се обучава онлайн или в класната стая? Не само по медицински причини. Да. Правилното. С промените, които бяха направени в закона за предучилищно и училищно образование, се даде една нова форма на обучение в електронна среда. Това не е онази форма, която ние родителите познаваме, поне в нашето училище беше така, в реално време децата от един клас се виждат едновременно със своят учител. Не само четат материала учебния, но в същото време са достатъчно активни, вземат участие, отговарят на въпроси, така както биха го направили и в класната стая. Тази електронна форма за някои от децата, която може да бъде въведена, всъщност им предоставя възможност да наблюдават учебния процес, без да бъдат активни, без да могат да вземат участие, след което ще бъдат провеждани и специални изпитвания, според закона, така както е уреден от началото на септември, да бъдат провеждани специални изпитвания за тези ученици. Госпожо Никола, как гледате на цялото това, на тази организация? Има ли идеално дистанционно обучение? Половината да са така, пък другата половина не, да има присъствено, пък онлайн излъчване. Това, за което говорим, е така наречената дневна форма в електронна среда. Тя няма как да се провежда
реално синхронно, когато учителя е в час и преподава на, съответно на 20 деца, да речем, а пък други две са в къщи и те да наблюдават този урок. Това няма как да се случи в нашето училище. Защо? Чисто технически ли е трудно? Чисто технически, освен че технически. Аз смятам, че технически всеки би могъл да обезпечи камера, която да предава. Но кажете ми, това обучение ли, при положение, че учителя е в контакт с хората, които са в неговата класна стая, а пък ти не знаеш децата зад екрана всъщност какво правят? Въобще дали наблюдават? Не може да има контрол, няма казвате. Никакъв контрол за това. А как гледате тогава на идеята да има ротационен принцип? Половината клас една седмица в училище, другите онлайн. На следващата седмица се сменят, за да има по-малки групи в училище. Смятам, че и това не е твърде добре. Естествено, най-добре е присъствената форма на обучение. И аз смятам, че ние трябва да направим всичко по силите си, за да можем да държим присъствена форма на обучение на децата. И смятам, че работата с родителите е изключително важна. Аз призовах и родителите на децата в нашето училище да внимават много, когато ги водят на училище. При най-малкия проблем, при най-малкото съмнение, че има някакъв симптом, най-добре е да се обърнат към лекар. Защото ако всички в училище са здрави, идват здрави, то тогава няма как да бъде разпространена инфекцията. А възможно ли вече да има и прикриване на симптоми? Защото родителите нямат вариант да се останат вкъщи с детето, защото ги е страх пък, че детето ще бъде по някакъв начин изолирано от връстници. Да се надяваме, че няма да има такива хора, които ще прикриват симптомите на детето си, защото те рискуват здравето на още 20 или 25 деца в тази класна стая, плюс преподавателите, които влизат в час. Надявам се, че всеки от нас ще бъде достатъчно отговорен, така както отговорно постъпиха директорите и се опитат да направят най-добрата защитена учебна среда в ситуацията, в която живеем днес. Сигурна съм, че всяка една майка и всеки един баща би се радвал детето му да е здраво и при най-малкия симптом би потърсил лекарска помощ, а не би оставил нещата на да се самоизликуваме, да отминат, да отшумят. Госпожо Никола, към вас може би искам да задам следващия въпрос на наш зрител. Тенчо Тинчев пише, защо няма нищо предвидено в наредбата относно дистанционната работа на учители с сериозни заболявания и ТЕЛК решение? Има ли учители, които искат да обучават вкъщи, защото се преценяват за себе си? Защо те не са предвидени? Дискриминационно ли е до някъде това? Учителят е отговорен човек. Наистина колегите се притесняват. Било то по-възрастни, било по-млади. Всички ние се притесняваме. Но наистина сме изключително отговорни и ще вършим своята работа по този начин, по който сме вършили в годините назад. Мен, например, вчера ме притесни едно решение на Министерство на образованието с писмо на инженер Таня Михайлова, заместник министър на образованието. Прочетахме, че всъщност се оказва, че по медицински причини децата могат да не носят предпазни средства в коридорите или в общите части на училищните сгради. Това наистина е изключително притеснително, тъй като тези медицински причини ще се определят от личния лекар и в един момент може да се окаже, че всички деца имат причина да не носят маски в общите помещения. Аз знам, че това, което съм прочела, аз съм прочела много, знам, че децата не боледуват тежко за тях, което и слава Богу, че е така. Но тези деца в коридорите на училището са сред нашите учители. И всъщност това, което трябва да се направи в този случай, да се запази и здравето на учителите. Носят ли маски в коридорите вашите ученици? Какво абсолютно носят маски. Няма никакъв проблем, поне до сега, с носенето на маски. Разбира се, има напомнения, но децата са много адаптивни. Те са и отговорни, сме да твърди. Питам ви заради дебата сега, директорите ще бъдат ли глобявани за неносене на маски или няма да бъдат глобявани? Родителите ще бъдат ли глобявани, ако детето не носи маски? Точно за това говоря и във връзка с това писмо. Кажете ми как дежурни учител, а ние имаме дежурни учители в коридорите, които да следят за реда. Как дежурният учител да различи кое дете си е забравило маската да я сложи и кое дете е
по медицински причини. Къде не се е отговорността тогава тук? На кого е отговорността? Отговорността е и в къщи на родителите, които трябва да обясняват на своите деца колко е важно да се носи маската. Аз съм сигурна, че в училище още първите дни, в часа на класа, е било обяснено както схемата за придвижване в училище, така и задължителността да се носи маска в училище. Но ние като родители трябва ежедневно да напомняме на децата си, дори да слагаме маската в раницата или на врата, преди да го пуснем в училищния двор. Нашата отговорност е голяма в елемента на превенция и обяснение на детето. Но вече наистина дежурните учители са тези, които им напомнят междучасно, нали, къде ти е маската, защо не си с маска. Виждам, че и в нашия клас и в нашето училище децата ходят с маски и няма проблем, защото това време, в което прекарат в общите части на помещенията на училището, не са толкова много, колкото в класната стая. Добре, вие като родител, как гледате на постоянните, да ги наречем за сега, спекулации за това, че бе добро и не седмици, месец ще се затворят отново всички училища? Имате ли план Б, ако това се случи? Кой ще си остане вкъщи, за да гледа и да помага на учебния процес? Как искрено, се случи е пролета? Искрено се надявам, че децата ще продължат да се обучават в присъствена форма. Въпреки добрата платформа за онлайн... Но вие всеки момент може да минете онлайн, да. Нали така? Дори само класа да е. Тоест, да, как се организира така ежедневие? Вие сте права. Някои професии позволяват работа от разстояние и биха могли някои родители да си останат вкъщи. Но не такава е ситуация с всички професии. Особено тези, които са пряко свързани в сферата на услугите, в производството. Няма как ти да работиш от вкъщи, когато си на поточна линия и когато трябва да изпълняваш някаква норма. Така че се надяваме родителите да не се премине към тази форма. Да, само да кажа, че министър на образованието каза, че сме далеч от този процент за всички затваряне на училища в страната. Това, което ни беше обяснено и на нас на едно съвещание преди началото на учебната година, е, че в никакъв случай няма да се подходи към затваряне изобщо на училищата в България. Вероятно ще се случва, ако е необходимо, ще се затварят паралелки, ще преминават на обучение в електронна среда или цели училища, и аз смятам, че това е правилният подход. Но, госпожо Николова, не се ли прехвърли твърде много отговорност на директорите в тази ситуация? След това, ако не дай си Боже случи така, че стане огнище на разпространение в едно училище, кой ще носи отговорност? Директор или сам? По принцип, директор е човек, който носи много отговорност. И повярвайте, може да носи, ама много, много говорим отговорност. Говорим за мерките, които все пак те са разписани някой, но някой път зависят и от вас. Аз смятам, че е добре, че ни се даде възможност да реагираме според ситуацията в съответното училище. Тъй като наистина училищата са различни. Ако в нашето са 1400 деца, има училища с по 30. И разбира се, че организацията ще е различна. Тоест, това, че се даде възможност всеки да решава на ниво училище как да реагира, смятам, че е добре. Как стоят нещата с екскурзиите? Между другото, сега все още е добър сезон, да кажем, топо и така, така, училищните екскурзии. Не организираме ние такива екскурзии. Единственото, което сме приели като възможност за организация, е посещения на музеи, посещения на парка. Ето такава организация. Вие бихте ли пуснали екскурзия сега детето си в тази ситуация? Да пътува? По-скоро не. Не защото се притеснявам, че в по-малкия град ще бъде по-лесно заразена или нещо друго. Но просто ситуацията е такава, че родителите се опитваме да съхраним децата и да им ограничим контактите с други хора извън училищната среда и извън семейството. Другото нещо, което много се пита, е именно с храненето. Вие казахте, че сте организирали така нещата, че да се редуват в бюфета, да. В стола по-скоро. Но как става организацията в около училище? Може ли там да се контролира по някакъв начин? Извън оградата на училището директора няма контрол. Сега това, което аз съм направила, например, съм забранила на по-малките ученици да излизат извън оградата на училището, тъй като училището разполага и с ученически стол, и с бюфет, има достатъчно закуски. Призовала съм родителите, предполагам, че на много места е така, да подготвят от къщи закуски на децата. Така че, тъй като аз наистина нямам контрол извън оградата на училището, то за малките ученици е забранено да излизат. Давате ли така на детето си храна, например, за момента, училище? За момента даваме храна от вкъщи, която предварително приготвена. В нашето училище самия двор е разграфен
на класове, също така зонирано, и децата се хранят там, които се носят храна от вкъщи. Онези деца, които се хранят в стола, при нас има възможност, училищната база го позволява. Имаме две помещения за обяд за хранищите се в стола. Едното е в едната сграда, другото е в другата сграда, и по този начин децата от първи до четвърти клас са отделени и децата от 5 до 12 класа в другата сграда, и като обучение, и като хранене. И на финала на нашия разговор, моля ви и за мнението на двете ви. Кой е проблема, кое е притеснението, което трябва да излезе на, така, на дневен ред в момента, или дебата, който се завъртява в момента, е безмислен и трябва малко да се поуспокоим всички? Точно така, трябва да се успокоим. Прекалено много се фокусираха нещата върху училищата. Всички знаем, че детските градини бяха отворени преди 3 месеца, ако не се лъжа. Там нещата, доколкото знам, вървят твърде добре. Не знам защо изведнъж се фокусирахме всички върху училището, учителите, учениците. Смятам, че наистина трябва малко да се успокоим. Разбира се, аз съм човек за правилата и наистина смятам, че всички правила трябва да се спазват, и то от всички членове на нашето общество. Крайна сметка трябва да свикнем и с този вирус. Да, и аз съм на мнението, че трябва да се успокои обществото и най-вече родителите, да се доверят на професионализма на учителите и на директорите на училищата, и да не забравяме своето място в семейството, да обясняваме и да даваме повече информация на децата си. Между другото, като родител ви питам, а и може би и вашето мнение, сега всички предупреждения за сезонните вируси и грипа, който също ще дойде, подготвяте ли, трябва ли децата всъщност да бъдат и вакцинирани против грип и другите така вируси, които могат да все пак да допълнително да усложнят ситуацията? Това е личен избор, дали да вакцинираш детето. Грипна вакансия повече няма да има, нали? Да, грипна вакансия няма да има. Ние се справихме перфектно в електронна среда и наистина така, това е доста добра новина, добре, че грипни вакансии няма да има повече. Добре, надявам се, че всичко ще бъде наред. Пожелаваме ви успех и да говорим повече за учебния процес като такъв, а не извън него. И сега отново към днешния празник, Деня на независимостта. 120 години честваме днес и отново към Велико Търново. По традиция именно там са и центъра на тържествата. Милена Кирова сега ще ни разкаже още. Здравей отново, Милена, и честит празник! Здравейте отново и честит празник! 112 години независима България, успех на дипломацията, важен държавнически акт. Много са оценките, които се дават на събитието от преди 112 години. Какъв е прочита на историците? Сега ще ни каже професор Пламен Павлов. Добро утро и честит празник! Добро утро, честит празник на вас и на вашите зрители, включително и на българите в чужбина, тъй като между нашите общности в чужбина този празник има така много завидно присъствие. Вашия прочит на независимостта? Да се кажа с няколко думи, моя прочит и прочита на историческата наука на практика е невъзможно, но все пак не бива да забравяме, че в този ден са вложени две така основни послания. Едното е суверенитет, другото е национално обединение. Не бива да забравяме второто, тъй като на 22 септември 1908 година на практика с този акт се дава заявка за обединение на всички българи в историческите български земи. Княз Фердинанд става цар на българите, а не на България. И това е разбрано много добре от всички приятели и особено от неприятелите на България. Само ако позволите една малка корекция, ние не празнуваме 112 години независимост, т.е. отбелязваме официалната независимост, иначе на практика, още от самото освобождение, българския политически елит, тогавашната ни общественост, културните дейци на тогавашна България се чувстват по-независими от нас, за наше голямо съжаление. Говорите за българския политически елит тогава. Кои качества на тези държавници искате да се пренесат през вековете? Това, което бих искал да се пренесе, особено в наши дни, дай Боже и през вековете, е, че те са хора визионери. Тези хора, които в 1908 година осъществиха този акт, тогавашното правителство, може би не са най-блестящите политици на България в нейната история, макар че един Александър Малинов, безарабски българин, работил години наред в Пловдив, т.е. в Източна Румелия. Един Данаил Николаев, пак безарабски българин, бил се на Шипка, основен фактор в съединението като командващ румелийската милиция, т.е. тамошната армия. Андрей Ляпчев от Ресен, да не казвам 8-те души от правителството, защото тогава нашите кабинети са малки, от 7-8 души, но всичките тези хора по една или друга причина, в една или друга форма са свързани с идеята за национално единство и обединение. Да речем, един Иван Салабашев от Стара Загора е бил учител в българската гимназия в Бесарабия.
един Тодор Кръстев, за когото не знаем почти нищо от Перущица, а пък военният дипломат, един от хората с много големи заслуги, генерал Стефан Паприков от Пирдоп, ами той е като млад учител е участник в Априлското въстание. Така че, или пък личният приятел на Алеко Константинов, нали, който знаем, той на практика от Пещера, този, нали, голям българин, той пък е един от ранните дейци в македонското движение, още преди да го има вътрешната македоно-орденска революционна организация. Така че всичките тези хора са свързани с идеята за национално единство. Думи като чест и достоинство, които са били изключително важни, с които свързваме тези хора, които току-що изброихте, днес какво място, каква роля имат? Не само чест и достоинство. Те имат, това са хора от тогавашната българска интелигенция, която е много качествена. Хора с много сериозно образование. С, както казах, визионерски поглед към бъдещето. И с, значи, ние ако погледнем как стоят тогавашните ни дипломати на европейската политическа сцена, било е вече някакси кощунствено и обидно България да бъде васална, макар и, нали, де-факто, т.е. де-юре само, тъй като на практика ние не можем да приемем, че един Стефан Стамболов се е чувствал васал на някого. Било е необходимо през септември 1908 година да се заяви веднъж завинаги категорично, че България ще води своя суверенна политика в защита на своите национални интереси и на своите сънародници в подобените земи, в Тракия, в Родинска Тракия и особено в Македония. Така че това, което трябва да помним непременно за тези хора е, нали, наистина тяхното достоинство и то най-вече тяхната обвързаност с защитата на достоинството на нацията, не само на личното им достоинство. Тоест, това са хора, които имат своите слабости, както всички ние имаме слабости, но все пак имат кауза. Това е хубавото да го имат нашите политици за бъдеще. А каква трябва да бъде нашата кауза? Нашата кауза, тя си е същата. Национално обединение, разбира се, в условията на модерните времена. Без да е необходимо в момента да водим войни или да предприемем някакви враждебни действия, но не бива да забравяме, че тази независимост беше гарантирана от една модерна и модернизираща се армия, от един културен елит, който прави много силно впечатление в тогавашна Европа. Ние сме едно малко чудо за началото на 20 век, колкото да ни се вярва. Ние сме най-бързо развиващата се в много отношения балканска държава. И не случайно по време на войните на национално обединение, които, за съжаление, не завършиха така, както ние искахме, и то е най-вече по законите на геополитиката, не само поради... Но в крайна сметка ние тогава сме заедно с съюзниците, сме петата велика сила в... Не е въпроса само в героиката и в патетиката на този празник, а в осъзнаването на това какви задачи има едно общество, една нация и неговите политици. И на фона на случващото се в момента, някак наблюдаваме социално разделение. Дори ако щете случващото се с коронавируса, какво ни е необходимо на този фон? И тогава е имало социално разделение, и тогава е имало и дори бунтове в началото на века. Тоест тези така детайли на ежедневната политика, ако мога така да се изразя, колкото и да е неточно, те не бива да замъгляват големите идеи. Тогава има боричкане, и тогава има включително и някои така критични гласове по отношение на самия акт, но когато има такава задача пред нацията, виждаме, че обществото ни в 1908 година е постигнало една степен на национално единство, което можем само да помним и да го смятаме за ръководно начало. Примерно в септември 1908 година няма четата на Чардафон, няма подобни неща, нали, много повече по законите на дипломацията, на легалната политика всичко е свършено, но ако беше необходимо, това щеше да се случи. Цялото общество е било мотивирано да постигне акт на независимост. В целия град Търново тогава се е говорило, че нещо става, тъй като до последния момент тази акция е държана в тайна. И въпреки всичко усещането, че трябва да се направи нещо, особено на фона на младотурския режим, който отрича правата на нациите в Османската империя, казва, че ще има само отоманска нация, някакъв вид на тогавашния неоосманизъм, който, за съжаление, го има и днес в други форми. Тази решимост да се постигне суверенитет и да се заяви, че България сама ще решава своите национални задачи, е бил изключително необходим. Много ви благодаря за това участие в сутрешния блок на Българската национална телевизия. Разделяме се с една дума, която се захванах от вас, а именно да няма замъгляване на големите идеи.
Благодаря ти, Милена. Да кажа отново, че и днес, разбира се, зрителите на Българската национална телевизия ще станат свидетели на всичко важно и интересно, което се случва в Велико Търново по повод честванията. Така че останете с нас днес в целия ден. Има какво да видите по БНТ. Ще продължим сега този разговор за 112 години независима България. Поглед към миналото, но разбира се и прочита на историята днес. Тук вече е историка професор Иван Илчев. Добро утро. Честит празник. Добро утро и честит празник. Нека да продължим този разговор, който вече започна в Велико Търново. Оценките на празниците в нашата страна са винаги разнопосочни. Сега, 22 септември, къде се поставя спрямо останалите национални празници? Свободата, обединението? Вижте, имаше опити през последните години на културолози и политолози, които не са влизали в архив, не са чели вестник, малко познават мемуарите на дейците от епохата, да оспорват примерно значението на 3 март. Но за българския народ 3 март освобождението е една огромна граница. Няма го турското управление, управляваш се сам, правиш собствена държава. Така че усещането е такова. Съединението има и друг смисъл. Съединението е дело на практика изцяло на хората, които са били активни дейци в националната революция преди освобождението и хора, които са участвали в сраженията по време на руско-турската война. Почти няма някой от по-видните дейци на Съединението, който да не е участник в тези събития. При това Съединението е дело на хора, така да се каже, които народа чувства близки до себе си. Да използвам едно преексплоатирано сравнение, хора, които са излезли от неговите недра. И сред тях има само един висшист. И той е завършил меката на световното медицинско образование, Букурешкия медицински лицей. И той става председател на привременното правителство. Става въпрос за доктор Георги Странски. Докато независимостта се прави от хора, които вече са свикнали да управляват. Те имат зад гърба си няколко десетилетия управленски опит. Повечето от тях, на практика всички, са завършили висши училища в чужбина. Тоест, те са се докоснали до Европа, познават европейските неща. Аз винаги съм се чудил, в Съединението се прави от хора, чието жизнен кръгозор до този момент, като опит, не е отивал по-далече от границите на Влашко, на Румъния. Докато независимостта се прави от вече изградения политически елит на България, който има свое самочувствие. Но това има и обратна страна. Широките народни маси не го схващат изцяло като част от себе си. И на това се дължи една от причините, това е независимостта, да не бъде възприемана по този начин. Има и друго нещо. Освобождението се вижда някакъв реален резултат. Създава се княжество България. Със съединението се вижда реален резултат, присъединена е източна Румелия. С независимостта какво става? Вярно е, България до този момент е плащала там известни суми пари на Османската империя. Вярно е, че са неравноправни търговските договори. Вярно е, че в привилегировано отношение са поставени, е поставена България спрямо другите балкански държави. Добре, става независимостта, какво се получава? Да не би стоките в магазините да стават по-ефтини или селените да плащат по-ниски данъци? По-ниски данъци. За кого е това самочувствие? Аз това искам да кажа. Сега, кое е най-голямото княжество в Европа в началото на 20 век? Я ми кажете. Австро-Унгария, не знам. Тя не е княжество, е империя. Да, империя, прав сте. Така, най-голямото княжество е България с 96 000 квадратни километра. Второто княжество в Европа е Лихтенщайн второто е Черна гора с около 10 000 квадратни километра, третия е Лихтенщайн с 157 квадратни километра и четвъртото е Монако с 1,5 квадратни километра. И къде е базата за сравнение? Защо България е княжество всъщност? Тоест, освен това, начало на България седи княз Фердинанд, ние често забравяме, Сакс-Кобург-Готски. Династията Сакс-Кобург-Гота е една от най-влиятелните монархически династии в Европа, макар че всъщност е такъв младче клон на династията Ветин в Германия. Сакс-Кобург-Гота
седят на британския престол. Всъщност Фердинанд е племенник на кралица Виктория. Сакс-Кобургота и до момента седят начало на белгийския престол. Сакс-Кобургота по това време, до 1910 година, стоят начало на португалския престол и на българския. Тоест Фердинанд има самочувствието, има желанието да се изравни с тези, с другите тоест, държави. Тоест личната амбиция на обладетеля. И това е нормално. Това е абсолютно нормално, разбира се. Вярно е това, което професор Пламен Павлов казва, че България бързо развиваща се държава тогава. Аз винаги съм го твърдял, но нека да бъдем и реалисти. Даже 1910 година България има на глава от населението малко по-нисък доход от Сърбия и Гърция. Тоест не сме успели още да напреднем. И едно нещо друго много важно. Не зная доколко си давате сметка, не зная доколко сте виждали. Предполагам, че мнозина от нашите читатели не са виждали карти на Европа в тези години. И на тези карти Източна Румелия е отбелязана като част от Османската империя. Защото по условията на Топханенския мир, тогава княз Александър I управлява по волята на султана Източна Румелия. По-късно това се променя и се казва, че българският княз, без да се уточнява кой, управлява Източна Румелия, но тя се води част от Османската империя за европейските географии и политици. Независимо от самочувствието. Всичко това, което казахте и поставихте контекст Фердинанд, който вече става цар след независимостта, обявяването на независимостта. Тогава вярна ли онази теза, дори като оценка и сега на ваши колеги историци, че всъщност от тук започва и единовластието на царя и всичко, което последва след това и като национални катастрофи и прочее. Не бих казал. Тук опираме до вечния въпрос колко камъка правят купчина. Един камък купчина ли е, два купчина ли са, три купчина ли са, кога? Кога количеството преминава в качество? Фердинанд безсрамно ухажва българския политически елит още от началото на 90-те години на 19-ти век. С златни игли за вратовръзка, с сребърните бакери, с пръстени, с постове. И което е още по-страшно за мен, българският политически елит с удоволствие се оставя да бъде ухажван и корумпиран. Така че това е процес. Тоест една независимост към друга зависимост. Да, процесът на утвърждаването на властта на Фердинанд е дълъг. Вярно е вече, че през Първата световна война той вече е пълновластен господар на решението. През Балканската не толкова. През Балканската военните имат думата в много отношения. Но Първата световна война с един безгласен министър-председател като Радославов, за съжаление, докара една ненужна национална катастрофа. Да поговорим и за празника днес. Особено често чуваме напоследък независимост, независимостта като ценност. Какво празнуваме днес? Сега, това е традиция. Всеки народ има в историята си подобни празници и държи на тях. Швейцария, примерно, празнува дата от 14 век, когато трите планински кантона, според политическата митология, се събират на една поляна и решават да се обединят. Процеса на обединението продължава около 500 години в Швейцария. Така че всеки народ го има това нещо. Но в наше време е изключително трудно да бъдеш независим и на практика никой не е независим. Включително държави като Съединените щати, която е изключително зависима от търговията си с Китай, не случайно Тръмп се опитва да води тази търговска война в момента с Китай. Русия, която за високите си технологии е изключително зависима от други държави и така нататък. Така че ние трябва да използваме това, че сме членове на Европейския съюз и да в рамките на Европейския съюз да убеждаваме към една политика, която би била удачна и от наша гледна точка изгодна за българските интереси. Защото в Европейския съюз има и обратни тенденции. Само онзи ден, преди два дни, германската посланичка в Скопие по повод на българския меморандум към македонското правителство, заяви, аз го бях, между другото, бях казал два дни преди това на среща на нашата комисия, че ще стане така, заяви, че двустранните отношения не бива да стават пречка в общоевропейските отношения, с което ясно показва, на чия страна е в момента, ако не
Германия, то поне тя, но тя е изразителка на думите на Германия. Така че ние не трябва да позволяваме да се води подобна политика, която е насочена срещу българските интереси. Лошото е, че в годините от 1908 година насам сме вземали прекалено много погрешни решения, които страшно много са ограничавали свободата ни на маневриране. И сега, на времето, когато бях много млад асистент, се срещнах с един от внуците на Григор Параличев, автора на възрожденския автор от Македония. Той живееше там, където е сега хотел Родина. И помня, аз млад и надъхан, му казах, да, ама сега се променя политиката към Македония. И той, възрастен човек в моите представи тогава, въздъхна тежко и каза, ами тя колата с грънците се обърна, а ние сега ги подлепваме. И за съжаление сме поставени в това положение. За съжаление, историята винаги тук има различни прочити на Балканите. Говорят, да дойде времето, когато ще ни обединява, се надяваме, а не толкова да ни разделя. Но това е също разговор със продължение. Включително и в взаимоотношенията ни с Северна Македония и там историческата комисия, за която ви каня в отделен разговор да говорим, защото там също въпросите останаха неизяснени. Мисълта ми е, че държави като Норвегия, примерно, никога не могат да разберат историческите наслагвания в историческата памет на балканските държави. Така е. Благодаря още веднъж за този разговор. Беше ми изключително интересно, надявам се и на нашите зрители. Прекъсваме за кратко и продължаваме с друго нещо, което ви развълнува в последните часове. Както ви казах, нещо, което предизвика различни дебати в социалните мрежи и за това ще говорим в следващите минути. Снимки на линеещо кенгуру в Софийския зоопарк се появиха в Фейсбук и заостриха общественото внимание. Държа да подчертая, че малко по-късно снимките бяха изтрити, след като обаче видяха наистина доста широк отзвук и доста бяха по-публикувани и споделени. След този сигнал за болното животно, екипът ни провери всъщност какво е състоянието му и сега Боряна Черганова ще ни каже това. Боряна, здравей! Хриси, добро утро! Намирам се в столичния зоопарк пред клетката на кенгурото. Виждаш, то се намира там, закусва в момента, чувства се наистина добре. Това е един от най-големите по размери видове кенгуру. Повече обаче за него и за здравословното му състояние ще ни каже еколога Катерина Захариева. Добро утро! Добро утро! Кенгурото, ръждивото кенго, всъщност е най-едрото двуутробно животно на света и живее в Австралия. В момента нашото кенгуру, както виждате, се придвижва по характерния за вида си начин. С пъргаво подскача, много любопитно се подпира на опашката, отбелязахме го това и с колегите. Да, всъщност опашката му има опорна функция и името му ръждиво кенгуру идва от факта, че козината при мъжките е ръждива. В момента в есенния период не само кенгурото, а и много други животни сменят козината си. Тя ще се сгъсти през зимата, ще получи по-тъмен цвят. Нашето кенгуро се чувства добре. Съжителства в момента с патагонски мари. Които също закусват заедно с него, както виждаме. Да, и двата вида са растителноядни и обитават открити пространства. Само, че патагонските мари се сещат в Южна Америка, кенгурото в Австралия. Смяната на козината ли всъщност според вас е породила това желание да бъде заснето кенгурто и да бъде публикувано в социалните мрежи като ли нещо и болно? Ами нямам обяснение за тези публикации. Надявам се да не са злонамерени, но всъщност те показват, че хора, които не познават животните, тяхната биология, анатомия, ако щете, дават субективни и погрешни оценки за тяхното състояние. Както виждате, кенгурото в момента се движи активно и подскача на задните си лапи, но когато ходи, то се подпира на предните си крака и има наистина малко странна походка, тъй като те са доста по-къси от задните.
и всъщност са публикувани три снимки, на които се вижда как то се придвижва. По този начин на едната снимка си ляга, тъй като след обед в по-слънчевите часове животното не е толкова активно и си лежи. Така че това са някакви необясними за мене изводи, които, съжаление, обаче заблуждават обществото. Така, т.е. уважаеми зрители, ако видите, че кенгурото е легнало или пък ходи и се подпира на малките си предни лапички, това съвсем не означава, че кенгурото е болно, а просто това е начинът му на придвижване в даден момент от денонощието. С какво се хранят тези животни, на каква възраст е нашия обитател? Кенгурото е сравнително младо животно, то е на 9 години, радва се на добър апетит. Храниме го с храна близка до естествената, много обича различни клони и листната маса, които му предлагаме цяло лято, плодове в умерени количества, зеленчуци, както и специализирана гранулирана храна за кенгура, която се предлага, такава специализирана храна за различните видове, предлагаме и на много други животни в зоопарка, тъй като те са на практика екзотични, с специфични диети от цял свят. В нашия зоопарк има над 2000 животни от 200 вида от цял свят и ние ги отглеждаме професионално. Имаме 4 ветеринарни лекаря, които следят за тяхното здраве, така че се стремим да живеят в добри условия и непрекъснато да повишаваме тяхното благосъстояние. Нека да дадем един съвет на хората, които видят животно в зоопарк, което не им изглежда по дадения начин, естествено не са експерти и лекари. На кого трябва да позвънят реално? Не е мястото най-вероятно на социалните мрежи, в които да публикуват дадена снимка и да, така, да будят възмущението на останалите хора. Как могат реално да помогнат, ако решат, че дадено животно не се чувства добре? Софийския зоопарк работи без почивен ден. Винаги има дежурни, както и в екологичния център към Софийския зоопарк, където работя аз. Нашия телефон е публикуван на сайта ни и често наистина загрижени посетители са ни сигнализирали. Например, че камилата, която спи, им изглеждала умряла. Или пък даже сме получавали така малко смешен сигнал, че слона бил затънал в мърсотия, пък той просто си слага сено на гърба. Ние винаги сериозно се отнасяме към тези сигнали, тъй като се грижим за живи животни и всичко може да се случи. И благодариме на загрижените хора, които ни сигнализират. Ако някой наистина е загрижен за здравето и състоянието на дадено животно, той първо ще се обърне към нас, а не да търси сензации. Добре, благодаря ви много за това включване. Уважаеми зрители, нека отново да напомним, кенгурото, което е в столичния зоопарк, виждате, се чувства много добре. Сега се опитва да се социализира и с съседите си, дивите прасета. То се чувства особено добре. Ако искате обаче да помогнете, можете просто да се обадите в екологичния център на столичния зоопарк. Благодаря ти, Боряна. Виждате, че кенгурото наистина се чувства добре и така както то си подскачаше, почти напомняше покриване на спортен на норматив. 22 септември, празничния ден, продължава в ефира на БНТ с 100% будни. Какво ще види Мария и Стефан? Здравейте! Здравейте си, добро утро и честит празник! Така, имаме едно приповдигнато празнично настроение. Решили сме да говорим тържествено, сериозно. Днес ще си говорим и за кои са големите личности, подписали независимостта на България. Един любопитен прочит ще направим на историята с писателката Маги Гигова. Един изключително приятен събеседник. Поканили сме и архитект Пламен Мирянов, който ще говори за родолюбието като кауза и вдъхновение и ще успокоим ума си и ще преборим стреса с първото българско мобилно приложение за спокойствие и душевно здраве и неговата създателка Петя Стойчева Кривицки. И накъде отлита певецът Джей Джей, това ще видим обаче на финал на предаването. Това е от нас за сега, започваме само след минути. Благодаря ви, а разговор за независимостта продължава и в Култура БГ веднага след прякото излъчване от Велико Търново. Сега обаче новините в 9 до утре, точно в 6.